Здравейте хора, пак съм аз в третия епизод. Базикам се, момичетата го правят това. Сега тук да довърша имам едно лепилце и една острелка, която е много яка. Даже и аз не трябваше да купувам гумички, братче. Майка, стара. Тук Ливи каза, че ще ходя на един детски рожден ден и купих едно и такова. Той е дедо, ще стане 6 години. Купих му на Макуин нещо си. Тук това е една мама. Да. Така. Даже съм взел 3 лепилца. Това е от където ви го показах с ето това. С тази острелка гума. Това го казвам на това го на там. Това хора какво беше това, бе? Някой да пише в коментарите, я забравих вече. И хора да ви кажа, че имам още две гумички. 5, 3, 8, 9, 10. Не знам. Представете ли си? И това са тук блокчета за рисуване. 3 съм взел. Ако някой иска листче да му дам. Тук това са червени и забравих как. И пак да пишете в коментарите долу. Да. И това са 3 и 3. Да. Тук имам 10 тетрадки. Така. И сега, хора, аз няма да време. Нямам хубаво време, хубаво време. Значи ще има още 2 епизода. Сега, хора, ще оправим моливите, тук всичко. Чакай. Хубаво стана. Това тук за букулка. Така, хора, ще започваме да слагаме в несисер. Но нямам раница, защото съм и на София. Ей там. Имам и още един несисер. 3-8. Аз много обичам несисери. Holy shit. Сега, хора, трябва да подостря един молив. Взел съм си нищо. Не съм взел. И хора, чао от мен.